Здравейте, играчи! Тук сме и в ПЕСа, да видиме и ПЕСа на какво ниво е кариерата и вече да прецениме. Ето го нашият състав на Лестър. По-скоро ще вземем Марадона. Неудобно ми е на Йохан Крой върху името да се кръстя аз. И тук ще бъде фанатика. Айде да е фанатичели. Не, че Марадона не е много голям, но все пак Йохан Кройф е покойник. Велик, който ще остане в историята и затова върху неговата, така да се каже, осанка и визия. В FIFA-та загубихме два от мачовете си. Ето го Диего Армандо Марадона, легендарния, който ще се казва фанатика. Много интересна графика, интересно представяне. Джейми Варди, посрещат ни наши играчи. Кралят на Лестър, Джейми Варди. Това трябва да е Перейра. Запознаваме се с обстановката. Пиеме си трифеното и се разхождаме по коридорите на Лестър. Да видим заниманията, какво е, що е, как е. Много яко представяне, много яко представяне. Песът е грав още от самото начало, но просто не знам финтовете. И не знам на какво ниво ще съм. Не, че във FIFA-та не загубих и двата си мача с по 1-0. Явище. Сега ще подписваме договора. Ще ви ги оставя до край тези работи, защото е готино. Ако не ви кефат, прехвърлете го. Казват ни какви са целите на отбора. Окей, съгласни. Ами хайде, превъртяхме го в крайна сметка. Видяхме интересни менюта. Грабваме. Представяне пред пресата. Много реалистично, много интересно. И FIFA-та и PES-а са се постарали много относно кариерата, тези пресконференции определено грабват. Важен момент за нас, първата пресконференция пред медиите. И сега нека да преминем към същинската част. Трансфери, едно от друго. Колко струва сега Айбрахам? Какви са тези китайски пари? Донги ли са? Монги ли са? Ами, приятели, това не ме кефи за момента. Може и аз някъде да съм объркал, обаче привличането на нови играчи е малко сложно. Ето, това също са готини кадри. Повтарям го вече за пореден път, но... Яко е! В съблекалнята нахъсваме ги. Защо и медиите са тук? Те трябва ли да чуят всичко, което треньорът иска да каже пред футболистите? Това вероятно е нашата телевизия. Силни думи. Хайде, момчета, излизайте за първата си среща. Лестър Сити срещу Норич. Страхотна графика. И всичко е готово за началото на това дерби. Трябва да ме разберете, че ми трябва време, матч 2-3 може би, за да преценя къде да играя. Дали в FIFA, дали в PES. Вече знам силните и слабите страни на двете игри. Като футболен фен, естествено, тази ме печели повече, но като така по-лесно протичането на нещата, менюта, трансфери и прочие, FIFA-та е над PES. Тук обаче виждате, усеща се просто футбол, усеща се футбол наистина, докато там е повече игра. Винаги ще има сравненията между двете игри. Нека видим и двата стартови състава. Ето ги нашите. Каспер Шмахел, Чилуел, Синджию, Еванс, Рикардо Перейра, Барсенди, Ди Перес, Тилемас, Прайет и Джейми Варди. За отборът на Норич, там разбира се на върха на атаката ще играе Пуки и всичко е готово за началото на тази среща. Лестър срещу Норич в PES.
Много добре се усеща тук по какъв начин се движи топката. Много е приятно. Най-вероятно ще ни е доста трудно обаче да знаете. Въпреки опитът, който имаме с фанатика. Вилфред Ендиди. Подаване там. Вилфред Ендиди с възможност и можем да вкараме първия си гол. Точно така. Лестър вкарва срещу Норич. Вилфред Ендиди, виновникът, който в FIFA-та сгреши, но тук е герой. Тук определено имаме опит. 1-0 за Лестър в 13-та минута на срещата. Ето, че толкова многото мачове с фанатика показват своето влияние. Добър контрол на топката и прострелен удар. Тотално превъзходство на нашите. Добре, разтегляме. Много меки са тези подавания, много приятни за окото. Сега възможност за центриране. Пропуснахме в първия момент, но за нас е важно да контролираме събитията на терена. На моменти ще ви се струва така, че играеме бавно. Но по-добре бавно и сигурно, отколкото някоя грешка. Тук каква възможност? Синджио тук трябва да гони по дясното крило Ернандес. Той с възможност за центриране. Джони Еванс е там. Прекрасна комбинация. Прекрасни са тези комбинации всъщност. И възможност за нашите. Джейми Варди не знам защо не се открива. Тук ще има нарушение. Много добре задържаме топката. Страхотен пас сега. Перес ще му стигне ли скорост да центрира. Беше настигнат. Уникално близко до футбола. Уникално преживяване. Което не знам как ще оставя. Ще ми трябва време да преценя на кое да играя. Пишете и вие вашите коментари. Много от вас са фенове на FIFA-та. Знам, както и аз самия. Много хубави неща има в FIFA-та. Но този геймплей тук просто много може да те спечели. Невероятен е. Невероятни пасове. По много приятен начин се движи топката. Ето, вижте това разтегляне на играта. Вижте как играчи изчакват, тръгват. Тук през центъра Вилфред Ендиди тръгва към топката. Отново можем да забавим малко темпото, както е в реалния футбол. И това нещо направо е тук ми капе мед от сърцето, като игра пес в момента. Много е реалистично. Но няма пълен плюс си нито в едната, нито в другата игра. Няма отлична. И възможност за нашите. Джейми Варди обаче се подхлъзна. Не можа да намери добре баланс, за да отправи по-добър изстрел. Виждате каква поредна хубава атака от нашите. Ето го паса там. Джейми Варди се открипене. Много са ни точните пасове. Цели 90%. 79-та минута. А Норич играе типично английски с тези центрирания. И това е всичко за тази среща. Побеждаваме с 1-0 в първия си матч. Лестър печели срещу Норич, приятели. Ето статистиката от матча ми. Това е, приятели. Очаквам вашите коментари. Просто колебанията, кое да играе от двете, са много. Изключително много ме печели тук графиката, изключително много ме печели геймплея и ме губят менютата и тези средства, които не знам как да изразходвам. Трансферите супер, също не са толкова приятни за правене, но тук играта е жестока. Това е войната между FIFA и PES, не знам какво да правя. Ето ги останалите срещи. Манчестър Юнайтед губи, Ливърпул губи и ние се чудиме какво да правим. Чао, приятели! Благодаря ви, че гледахте. Давайте лайкове и коментирайте.